Една нощ един зъл човек на име Джафар и неговият коварен папагал Яго чакали навътре в пустинята. Скоро един разбойник на име Газим пристигнал на кон и му дал липсващата половина на медальона Скарабей. Когато Джафар събрал двете половини, плеснала светкавица и медальонът се стрелнал по пясък. Джафар и крадецът последвали медальона, който ги отвел до пещерата на чудесата. Джафар заповядал на Газим да му донесе вълшебната лампа, която била скрита вътре. Но когато крадецът влязъл, бил изяден от тигровата глава, каквато всъщност представлявала входът на пещерата. Само достоен човек може да влезе тук. На следващата сутрин едно бедно момче на име Аладин се разхождало с маймунката си Абу из пазара на Аграба. В един момент Аладин съзрял красиво момиче и се влюбил от пръв поглед. Момичето взело една ябълка от каруцата на един продавач на плодове, за да даде на едно гладно момченце. Когато мъжът поискал да му се плати, а тя нямало как да стори това, Аладин и Абу се втурнали да й помогнат. "Благодаря ви, че намерихте сестра ми", казал Аладин на продавач на плодове и бързо отвел момичето. "За пръв път си на пазара, нали?" попитал Аладин. "Избягах", обяснило момичето. "Баща ми иска да ме омъжи на сила." Внезапно от някъде изскочила дворцовата стража. Арестували Аладин по заповед на Джафар, великият везир на султана. Момичето настояло да го освободят. Всъщност тя била принцеса Жасмин, дъщерята на султана. Принцеса Жасмин се завърнала в двореца и наредила на Джафар да освободи Аладин. Джафар й отвърнал, че е твърде късно, понеже младежът вече бил екзекутиран. Но Аладин не бил мъртъв. Джафар узнал, че Аладин е единственият достоен да влезе в пещерата на чудесата. Аладин можел да донесе на Джафар вълшебната лампа. Джафар завел Аладин до пещерата на чудесата. "Можеш да преминеш", казала тигровата глава, "и не докосвай нищо друго, освен лампата." Аладин и Абу ахнали от изненада, когато видели златото и скъпоценностите, събрани в пещерата. Дори открили и вълшебно летящо килимче. Но когато Аладин съзрял вълшебната лампа, Абу докоснал голям блестящ скъпоценен камък. Пещерата започнала да се срутва с грохот. Аладин и Абу се озовали в капан. Но Абу все още държал вълшебната лампа. Аладин взел старата лампа и се опитал да забърше малко праха. Изведнъж от виещия се дим се появил огромен джин. "Ти си доста по-малък от последния ми господар", казал той на Аладин. Джинът на мига ги понесъл върху летящото килимче и ги извел от пещерата. След това казал на Аладин, че има право на 3 желания. Аладин попитал джина какво би си пожелал той. Джинът отговорил: "Бих искал да съм свободен." И така Аладин обещал да използва третото си желание, за да освободи джина. Но неговото първо желание било да бъде принц. Така можел да се ожени за принцеса Жасмин. Междувременно в двореца Джафар използвал жезъла си с змийска глава, за да хипнотизира султана. Горкият султан почти бил готов да даде съгласието си Джафар да се ожени за Жасмин. Изведнъж чули шума от парад. Магията била развалена. Султанът се завтекал към балкона точно на време, за да види пристигането на един велик принц. Това бил Аладин.
Аладин влязъл в тронната зала. Ваше Величество, казал той, покланяйки се на султана. Аз съм принц Али Абабуа. Дошъл съм да поискам ръката на дъщеря ви. Султанът бил поласкан. Законът повелявал, че Жасмин трябва да се омъжи преди следващия си рожден ден, който бил само след няколко дена. Но принцесата не искала да се омъжи за принц Али. Тя не го обичала. Принц Али предложил на принцесата да се повозят на летящото му килимче, надявайки се да спечели сърцето й. По време на магичното пътешествие принцеса Жасмин разбрала, че принц Али всъщност е момчето, което е помогнало на пазара. И така, в тази звездна нощ, Аладин и принцеса Жасмин се влюбили. Джафар не искал никой друг да се ожени за Жасмин и да обърка коварните му планове. Той бил толкова бесен, че наредил принц Али да бъде заловен и хвърлен в морето. За щастие, Аладин носил със себе си вълшебната си лампа. Той призовал джина и използвал второто си желание – да му спаси живота. Джинът бързо пренесел Аладин обратно до двореца в Аграба. Джафар бил решен да се ожени за принцеса Жасмин. Никога няма да се омъжа за теб, Джафар, извикала Жасмин. Избирам принц Али. Но султанът бил под влиянието на магията на Джафар и наредил на дъщеря си да се омъжи за него. Внезапно в тронната зала се втурнал Аладин и разбил жезъла с змийска глава на Джафар. Той ви контролираше с това, ваше величество, рекал Аладин. В този миг магията била развалена. Предател, извикал султанът. Стража, арестувайте Джафар! Но преди да успеят да го хванат, Джафар избягал в тайната си лаборатория. Когато Джафар бягал, забелязал, че принц Али носи вълшебната лампа. Принцът всъщност бил Аладин. Джафар наредил на папагала си да открадне лампата. Когато Яго се върнал, Джафар призовал джина да се появи. Искам аз да съм султанът, наредил той. Дошъл моментът, в който султанът трябвало да обяви сватбата на принцеса Жасмин и принц Али Абабуа. Пред двореца се била събрала възторжена тълпа. Изведнъж се появил Джафар в одеждите на султана. Тълпата ахнала от изненада. Джине, какво си направил? Извикал Аладин. Съжалявам, момчето ми, казал джинът тъжно. Сега има нов господар. След това Джафар поискал второто си желание – да стане най-могъщият магьосник на света. Магьосникът Джафар мигом превърнал принц Али обратно в Аладин. Съжалявам, Жасмин, извикал Аладин. Аз не съм принц и не мога да се оженя за теб. Джафар заточил Аладин на края на света. Когато Аладин се озовал на милиони километри насред нищото, се зарадвал, че Абу и летящото килимче все още били с него. Обратно към Аграба, извикал той на килимчето. Колкото можеш по-бързо. Джафар бил в тронната зала и се радвал на новопридобитите си сили, когато се появил Аладин. Колко пъти трябва да те погубвам, изревал той. Ах ти, страхлива змия, извикал Аладин. Змия ли? Озабил се Джафар. Със силно съскане той се превърнал в гигантска кобра. Аладин бил осенен от идея, гледайки към жадния за повече сила Джафар. Джинът има повече мощ, отколкото ще имаш някога ти, присмял му се той. Да,
изсъскал Джафар. Прав си. Готов съм с третото си желание. Искам да бъда джин. В момента, в който Джафар се превърнал в джин, Аладин се засмял. Джафар бил забравил, че джинът трябва да живее в лампа. На мига той и Яго изчезнали в собствената си вълшебна лампа. Били си отишли завинаги. Султанът ликувал. Същия ден той променил закона така, че Жасмин да може да се омъже за този, когото тя сама избере. И тя избрала Аладин. А какво направил Аладин с третото си желание? Удържал на обещанието си и пожелал джинът да бъде свободен. Пази се, свят! Извикал от радост джинът. Ето ме и мен! Свободен съм!